защо съм тук? Защото ми изпратиха една песен, която си поръчаха от Песен Про и заедно с вас ще чуеме за първи път песента. Нека ви разкажа как проблемите еднакви са. Не се решават с молене в параклиса. Не искаш ли да учиш, значи си в парализа. Без значение къде, зад коя граница. Не е лесно, но е интересно да си доброволка. Доста често виждаш прекалено много болка. За момент, щом излезеш, сякаш си направил скока. Но засилката понякога е към дупка дълбока. Животът ми такъв е, младежка академия. Преподавам и помагам дори на най-проблемния. Дребния проблем за мен е най-вредния. Събрали сме се хора от България, Словакия и Нигерия. Трябва да се бориш, не става на готово. Не само да говориш, че заслужаваш в много. Добре да сме сериозни, много фокусирани. Пороците ни бавно, иначе убиват ни. Окей, първо впечатление, бита много е добър. Текста уникален. Ако искате